свят, в който всички се подкрепят и разбират, всички можем да изградим бъдеще, което е по-добро за нас всички. Представете си място, където всеки човек, независимо от произхода си, се чувства приет и ценен. Където различията ни не ни разделят, а ни обединяват. Заедно можем да създадем свят, изпълнен с любов, уважение и съпричастност. Това е нашата цел. Проект Утопия не е само мечта. Това е реалност, в която изкуственият интелект работи ръка за ръка с хората, за да създаде свят, в който всеки има възможности да расте и да се развива. В този нов свят технологиите не само улесняват ежедневието ни, но и ни помагат да постигнем по-голяма хармония с природата. Представете си градове, където транспортът е интелигентен и екологичен, а образованието е достъпно за всички чрез иновативни методи. Това е бъдеще, в което хората и машините работят заедно, за да изградят по-добър и по-устойчив свят за всички нас. Нашите AI роботи извършват трудни задачи, за да могат хората да се фокусират върху своите истински желания и цели, а не да се тревожат за ежедневния труд. Тези роботи са проектирани да бъдат изключително ефективни и надеждни, като по този начин освобождават време и енергия за хората. С тяхна помощ ние можем да постигнем по-голяма продуктивност и да се насладим на по-добро качество на живот. Технологията на бъдещето вече е тук и тя променя начина, по който живеем и работим. Сигурността е нашият приоритет. Всеки робот е контролиран, за да осигури безопасност и подкрепа за всички участници. Проект Утопия е заедно с хората и технологиите. Ние създаваме свят на равенство, уважение и помощ за всеки, навсякъде. Присъедини се към нас в създаването на новия свят.